усещане. Силата ни събра тук. Не сме сами. Хората ще се борят, ако ги поведем. Всички ми казват, че ме познават. Не е вярно. Аз те познавам. Чаках дълго време. Сега вашият съюз. Ще реши съдбата ми. Какво? Какво става, Трипио? Гледам приятелите си, сър. За последен път. Този декември борбата със страха е съдбата на джедая. Твоята съдба. Краят на сагата идва. Но историята ще живее вечно. Нека силата да е с теб. Винаги. Междузвездни войни. Възходът на Скайуокър. 20 декември в кината на 3D и IMAX 3D. Дублирана и субтитрирана версия.